На 8 юни гледате предаването Линия култура, което всеки вторник се излъчва от студиото на БНТ в Русе. Ето какво ви предлагаме в минутите до 19 часа. Отзвук след световната премиера на операта «Хамлет» от Джозеф Съмър на русенска сцена. С концерт-спектакълът «Диря» фолклорен танцов театър Найден Киров отбелязва 60 години от създаването си. Русенецът Живодар Душков е сред стоте автори на първата българска апева антология. Диригентът Димитър Косев за интерактивния концерт «Джазоспекция», който ще гостува на русенска сцена. Как поколенията на бейби-бумарите Z и Милениум виждат чрез музиката бъдещето на днешния свят. Световна оперна премиера се игра на русенска сцена само преди два дни. Държавна опера Русе представи премиерния спектакъл на операта «Хамлет» тази неделя в доходното здание. Автор на произведението е съвременният американски композитор Джозеф Съмър. Как Русе стана домакин на световна премиера и как протече подготовката за спектакъла, вижте в репортажа на Евелина Белчева. Джозеф Съмър живее и твори в Бостън, в Съединените щати. Рано открива красотата на Шекспировите произведения и започва да композира музика по тях. Музицира върху сонетите на Барда, написва и операта «Бурята» по неговата пиеса. По-късно създава благотворителната организация «Шекспирови концерти», с която в момента се продуцира световната премиера на «Хамлет». Написва триактовата опера през 2006 година. Автор е и на либретото, основано на пиесата на Уилям Шекспир. Партньори на Съмър в премиерата са две американски звукозаписни компании и една фондация, която осигурява голямата част от финансирането. Партньорът от българска страна е Държавна опера Русе. Казах на колегите от звукозаписната компания, че търсим европейски партньор, който да прегърне операта ми като своя, да възприеме идеята, че ще бъде домакин на премиерата. Да подготвиш една премиера е трудна работа, особено на една тричасова опера с голям оркестър, с сложна ритмика, с много музика за заучаване. Много фирми се страхуваха да се наемат с това. Казваха ми, искаме да направим запис на музиката ви, но без други ангажименти. Тогава партньорите ми от звукозаписната компания заявиха, ние имаме предложение, това е Държавната опера в Русе и тя е готова да поеме този риск. Направих всичко възможно да ги привлека, те да дойдат в Русе, много им харесва нашия град, впечатлени са от качеството, художественото качество на нашия оркестър, хор, солисти, гледаха операта «Лучия Дила Мермур». Оперният певец и режисьор Пламен Бейков бил поканен да режисира спектакъла. Първата му работа била да преведе либретото на Съмър и да го превърне в субтитри на български език. Аз моментално се захванах най-напред с превода и някак си не мога да кажа, че после когато разговаряхме имах някакви обструкции или конкретни препоръки. Хубавото беше, че той ми даде свобода, свобода на въображението и на всичко, което може да ми хрумне, за да направя тази постановка. За диригент Джозеф Съмър поканил англичанина Лио Хусейн, към когото музикалната критика на острова е особено ласкава. А за основните роли в спектакъла композиторът ангажирал млади американски солисти, които вече познавал от творчески работилници в Бостън. Сред тях са Омар Наджми, Бриана Робинсън, Мишел Трейнер, Еван Бравос. Аз подхождам към тази опера и от позицията на композитор, затова мога да кажа, че тя е изключително трудно произведение, най-трудната, по която съм работил досега. Най-голямото предизвикателство в кариерата ми. Но когато всичко се напасне, музиката е прекрасна, оркестрацията е брилянтна. Като композитор осъзнавам, че ролята на музиката в операта е да рисува портретите на героите в произведението. Да, ние пеем с думи, но от движението на музиката, на пеенето, идва един допълнителен контекст. Точно това се получава по блестящ начин в операта «Хамлет». В спектакъл участват и русенските солисти Добромир Момеков и Теодор Петков. Сценограф и автор на костюмите е младият певец и художник Денис Иванов.
Приятно ми е да поздравя с добре дошъл в студиото на предаването Линия Култура Богдан Донев, главният художествен ръководител на фолклорния танцов театър Найден Киров, а повод е предстоящият концерт-спектакъл Диря, с който една от емблемите на Русе ще отбележи 60-та годишнина от създаването си. Благодаря, че приехте поканата ми, господин Донев. Благодаря, драго ми е. И директно на въпроса. Замисълът на самия юбилеен концерт. Какво ще видим? Първо започваме от самото име на спектакъла Диря. Така аз доста мислех как да бъде озаглавен. Смятам, че Диря е удачно по проста причина, че 60 години действително благодаря за думите една от емблемите на град Русе. Да, фолклорния танцов театър Найден Киров е оставил една Диря за 60 години. И това ние се гордеем естествено с това. А самата програма, която от която е съставен въпросния концерт-спектакъл, е съставен от следното. Има нови неща, които примерно ще излязат. Има и стари образци, които са така емблематични, назад във времето правени от покойния Иван Донев, ръководител, дългогодишен създател на ансамбъла. Тази симбиоза, винаги така съм се мъчил, в една концертна програма да съществуват и на сцената да излязат нови произведения, но също така и стари образци, които така са една визитка на самия ансамбъл. В момента виждаме репетиция от, можем да кажем, гвоздия в програмата, от новите моменти. И това е вашата постановка, мога да го кажа, Харцои се женят. Какво ще представлява тя? Това е една мащабна постановка, която представлява една кацелска сватба. Кацеловци са, може би, най-капсулованото харцойско село и затова то беше обект на моите редни проучвания. И действително, може да се каже, че съм пил от извора, за да направя тая кацеловска сватба с име Харцои се женят. Тя е разделена на три части, както е разделена една сватба. Има предсватбен обичайно обреден цикъл, естествено не всички, там, което е интересно, което е преценено и представено. Първата част е това. Втората част е самото извеждане на булката, забулването, шествието из селото. И третата част, която току-що е показана, е самото веселие на самата сватба. Искам да отбележа, в първата част, където е предсватбен обичайно обреден цикъл, е представен един обичай, който е, задавайки ми въпрос, защо, нали, харцоите, защо тази сватба, какво ме провокира. Там има един обичай, който се казва коване на сватове. Това е плод като подготовка за първата брачна нощ. С лек, с голяма доза еротичен уклон, подготвят булката за въпросната първа брачна нощ и даже съм писал статия по този въпрос, защото аз лично никъде не съм срещал този предсватбен обичай в обреден цикъл някъде другаде в България и така претендираме за някаква, не знам дали може да се каже в фолклора, но някаква може би уникалност. Да. Това всъщност се базира или провокира от вашата докторска работа, която вие правите. Още преди 5 години започвате изследването си по тази тема. Но освен това, което вие казахте, ще има и една мултимедия, която допълнително ще внася цвят в цялата тази постановка. И тази мултимедия също има много любопитна история. Каква е тя? Да, тук е момента да благодаря на БНТ назад във времето, че са заснели, мисля, поне така ми информацията, 70-те години, един много хубав филм с име Кацеловско богатство. Намерихме в читалището на село Кацелово една лента с някакъв формат, който от много-много години не е в употреба. С голяма доза късмет и много труд опъвахме едни ленти в ансамбъл, сушихме ги една седмица, после търсихме и машини, които да изкарат звука и картината от тази лента. И действително там излезе едно буквално кацелско богатство. Страшно много ни помогна да сътворим тази сватба, защото там има играчи, които са дядовете, така са им викали, това е изворен фолклор, изворна група. Тези дядове, това са старци на по 70-80 години тогава. Значи говорим за колко време назад. Смятам, че е доста автентично, със сигурност като и като хореографски текст, и като присъствие, и като душа, която се влага в народния танц и в случая в
харцойската група. И беше безкрайно ценно това, което видяхме, и то ще бъде вплетено в мултимедията. Също така има и съвременни кадри, които пък са от моите информатори на терените проучвания, които съм правил. И тук е момента да благодаря на баба Хуба и нейната дъщеря Иванка Велкова. Баба Хуба да е жива и здрава, е 24-та година. Общо взето тази сватба, която направих, е нейната сватба, която ми е разказвала. Така е. Разбира се, това ще бъде една част от този голям концерт-спектакъл. И няма как да не ви попитам, тъй като вие сте свързан с немалка част от годините на този театър. Когато вие започвахте, с какво си спомняте тези времена? Значи, беше 1991 година, 5 септември. За първи път стъпих в репетиционната зала на Найден Киров. Помня го до ден днешен, въпреки че е било преди доста години. Вълнението беше страхотно. Както, нали, вие споменахте, тогава също Найден Киров е била емблема на града. И то не само на града, то беше на България, да, защото да. По коя ли не световна сцена сте имали възможност да се представите, да представите българския фолклор? И като дете съм виждал тези батковци и каки, с които започнах 91-а година да танцувам. Само съм ги виждал по сцените и естествено съм им се възхищавал. Тогава имах вече честа и удоволствието да бъда част от този така велик ансамбъл. Вълнението беше страхотно и затова го помня до ден днешен. Вълнението е било сигурно огромно, защото Иван Донев ви се довери и ви направи свой помощник. Той беше много добър познавач на народопсихологията, затова и спектаклите му бяха много истински. Какво вие като хореограф научихте от него? Много правилна констатация. Да, той беше голям познавач на народопсихологията. Запомнил съм страшно много неща. Последните 10 години от неговия живот съм пътувал извън страната и града, когато е бил по работа, командировка с него. Доста сме си говорили и естествено на лични, на професионални теми. Нещо, което веднага ми излиза в съзнанието като така негов съвет. Беше ми казал: Бог да я наблюдавай хората. Хората действително са... Аз обичам да казвам, света е пъстър, защото хората са различни. Тези хора са извор на идеи. Като чешити, като отделни характери, те ти дават плод за размисъл, да. Самите те са една тема или един сюжет. Така че това е едно от нещата в художествен творчески план. Също така от него съм научил дисциплината в една такава институция, каквато е ФТТ на Найден Киров, е жизнено важна, за да се получи един културен продукт на добро ниво. А сега усещате ли погледа му върху това, което вие правите? Не знам дали усещам неговия поглед, но съм си мислил, ще бъда откровен. Мислил съм си какво би казал, ако беше в залата и би гледал нашия 60 годишен юбилей концерта. Какво би казал, естествено, художествено творческа гледна точка, дали би му харесало това, което се прави в момента в ансамбъла, защото действително и вие казахте, той беше много тънък познавач на тънък познавач и естет, вроден естетизъм, което не се учи, то се носи. Да. Тъй като сега виждаме кадри от концерта, който беше посветен на 55-та годишнина, много мащабна също продукция. А сега на концертите, които ще бъдат в три поредни дни, колко танцори, изпълнители, певци ще излязат на сцената? Това, което виждаме е от 55-та годишнина на ансамбъла. Да. Сега това честване 60-та годишнина ще бъде още по-мащабно, защото на сцената излизат повече хора, над 140 човека. Това са деца, няколко групи, ветерани, хора, оркестър, танцов състав, нали, концертния, който съществува в момента. 140 човека ще дадат сърцата си на сцената и ще забавляват хората и ще бъдат така едно цяло с публиката.
Ами, сега на мен не ми остана друго, освен да ви благодаря за участието. За мен беше удоволствие да представим това голямо събитие, което ще се случи в края на тази седмица. С пожеланието го правя все така високо да държите летвата на професионалните постижения, да са винаги пълни залите и у нас, а и по света. Пожелавам го най-искрено. Сцената, на която играе Русенския ансамбъл, а билетите за трите вечери, на които ще се играе спектакъла Дирен, няма отдавна. Утешението за тези, които няма да са в залата, е записът, който БНТ Русе ще направи, а в последствие ще излъчи в програмата на Националната телевизия. Благодаря. А ние продължаваме с другите теми в предаването. В навечерието на Деня на българската азбука, просвета и култура се роди и първата българска пева антология. Създател на тази форма в поезията е Тодор Симеонов, писател и книгоиздател, който от години живее в Унгария. Вдъхновени от новата възможност за изразяване на мисли и чувства, 130 български автори участваха в отправеното от него предизвикателство – национален конкурс за пева. Сред тях е русенецът Живодар Душков. Провокиран от новата поетична сензация, той издаде авторска апева стихосбирка. Новата литературна форма, създадена през 2016 година в Унгария от българина Тодор Симеонов, е най-малкият поетически жанр. За разлика от хайкото, което се състои от 17 срички, а певата е от 15. Състои се стихотворение от 5 реда, като първият ред дума от една сричка, вторият ред дума или думи от две срички, третия дума или стрички, нали, на брой 3 и съответно 4, 5 и затова казвам, нали, общо 15 стрички. Това е, те да определя класическата апева. Но мен ми хрумна, че е възможно и да има и друга апева, тъй наречена от мен обърната апева. Тоест, първият ред да бъде вече от дума или думи от 5 стрички и една нисходяща градация. Според автора, класическата пева прилича на пирамида, аз я определям на елхичка, но вече съчетанието между класическата и обърната пева дава по-големи възможности. В единия случай, ако класическата пева е отгоре, а обърнатата пева отдолу, се надекал, нали, пева пумпъл, тъй като наподобява пумпъл, а в другия случай, ако обърнатата пева е първа, а класическото долу, това ми прилича на пясъчен часовник. Да. А вече съчетанието на двете като едно по-голямо стихотворение, аз го наричам една гирлянда. Вдъхновен от новата възможност за изразяване на чувства и мисли, Живодар Душков се включва в националния конкурс за апева, обявен в началото на тази година. И 13-те стиха, с които участва, са одобрени за издаването на първата българска апева антология. Паралелно с това, за 3 месеца пише над 100 апеви, които решава да публикува в самостоятелна стихосбирка. Житейската моя пътека, приказен ден и дъх и дух са трите части в нея. Тъй като съм влязох в кореспонденция с Тодор Симеонов, той сам се изненада, че докато на унгарски език има много едносрични думи, той не е предполагал, че в България, нали, може толкова много, тъй като все пак да кажа, в неговия случай първата дума обязателно трябва да бъде дума от една сричка, а в моя случай при обърнатата дума пък финала трябва да е в една сричка и зато и мисля, че дори обърнатата пева се създава по-трудно, защото с една дума трябва да е нещо, което да е обобщаващо. Живодар Душков намира певата за предизвикателство, защото с малко думи и без насочващо заглавие се изказва интересна мисъл, създава се картина, за която се изисква лаконичност на изразните средства, компактност, стегнатост, без да пострада съдържателната страна или емоционалното въздействие на творбата. За любов тост вдигни, за сърцето да бъде балсам, пи вино, от чашата на кристал, но не сам, не сам. Паралелно с новото предизвикателство, Живодар Душков продължава да пише лирика. Преди дни излезе от печат и новата му поетична книга «Късна любов».
Още едно много интересно музикално събитие, което предстои в Русе на 15 юни, е във фокуса на вниманието ни. Преди да научим подробности за интерактивния концерт «Джазоспекция», в който представители на три поколения – бейби-бумарите, Z и Милениум, чрез музиката изразяват вижданията си за съвременния свят, нека да се настроим на темата с кратък фрагмент. Часа на сцената на емблематичната за Русе сграда на доходното здание, Държавна опера Стара Загора ще представи своята интерактивна джаз-концертна продукция «Джазоспекция». Концерт-спектакълът е по идея на диригента, пианист и виенски възпитаник Димитър Косев. И съвсем не случайно той в момента е на нашата скайп-линия. Здравейте! Здравейте! Преди всичко обаче, честито поредно отличие, защото наскоро бяхте удостоен с наградата на Българското национално радио «Млад музикант на годината». Каква добавена стойност към професионалната ви биография добавя тази награда? Всяка награда, не само тази, добавя на огромна отговорност на раменете ми като артист. Така че много време ще го нося това нещо, тая въобще е чест, която ме удостоиха. Всяка награда е отговорност. Според мен е хубаво човек да получава награди, но много хубаво да има за какво да ги получава. И още повече, когато това се случва в началото на неговия професионален път, нали така? Показал сте, че не се боите от сериозните професионални предизвикателства. Предстои ви още едно, първото за България изпълнение на 10-та симфония на Бетовен, но за това събитие ще отделим специално внимание в предаването ни на 22 юни. Сега да насочим вниманието си към събитието другия вторник, 15 юни. Джазоспекция. Освен вас, кои са другите замесени в този концептуален проект? Режисьора на джазоспекция е Славчо Ников, който е заместник директор на Старозагорска опера. С него така дойде идеята. Аз му подхвърлих една идея да изсвирим суитата за джаз флейта, за флейта и джаз трио на Клод Болин. А от него дойде идеята зад и по време на това изпълнение да тече филмът на Рон Фрид Барака, който е един изключителен филм, който е нямам филм, само с музика, сниман на почти всички континенти на света 90-те години, и показвайки така една ретроспекция на живота на света, какво се случва, какво се е случило и може би не замисля всякакъв към условен на този спектакъл, че планетата ми поверена за малко и зависи само единствено от нас как ще оставим. За нашите зрители ще кажа, че Джазоспекция спечели тази година наградата събития на месец януари в категория джаз на предаването Вечната музика по БНТ-1. Вие казахте като концепция, като послание, което ще излъчи концерта, но той, доколкото разбрах, ще се състои от две части. Освен музикално изпълнение, ще има и два балетни спектакъла, така ли е? Точно така. Балета «Лотос» по музика на Фредерик Шопен и следващият балет по музика на Жак Брел ще допълнят, ние ще допълним тях, те ще допълнят нас за един така, за една интересна вечер. Все пак не всеки ден Старозагорска опера гостува на русенска сцена. За мен е удоволствие, че ще има хора, които ще дойдат да видят тази продукция, да видят балета на Стара Загора, да видят мен с така един бутиков спектакъл. Не е нещо, което се среща често, защото той е около 30 минути и почнахме да го играем даже сам, в смисъл без да добавяме нищо към джазоспекция, защото според мен импакта, който нанася на психиката този спектакъл на джазоспекция, просто е изключително силен и сме виждали хора как си тръгват с сълзи на очи. Това абсолютно честно ви го казвам. Много е силен спектакъл, много замислящ и наистина е хубаво човек да го види.
Да, а препоръчвате ли предварително да се подготвим, изглеждайки този наистина уникален, удивителен филм Барака? Или да дойдем с чисто съзнание? Не, елате с чисто съзнание. Филма Барака, той може да се гледа 100 пъти и всеки един път ще бъде различен, защото той е толкова наситен с кадри. Това нещо важи и за джазоспекция. Всеки път, когато човек дойде и слуша джазоспекция, има много хора, които ни посещават всеки път. Виждат и чуват нещо различно. Музиката не е само джаз. Интересното е в тази суита, че има фуга тип Бах, има модерен френски джаз, има барокови моменти. Т.е. не е стриктен джаз, хората да не се плашат от тази дума. Това не е джаз концерт, това е един изключителен мини бутиков спектакъл. Още повече към него, добавяйки и двете балетни композиции «Лотос» на Алесандра Скаламбрино и следващият на Християн Бакалов. Добре, хайде да кажем, наистина, русенци, 15 юни е тази уникална възможност да видите този спектакъл, интерактивен, много концептуален, както разбирам, добре мислен. Защо за вас е важно и русенската публика да го види? Защото играхме джазоспекция преди няколко месеца, първият ни спектакъл на джазоспекция след пандемията, и се оказва, че този спектакъл изведнъж придоби коренно различен смисъл. Така че той се промени, ние не сме променяли нищо в него, нито музиката, нито видеото, а се промениха се обстоятелствата около спектакъла, така че той придоби един много по-особен смисъл и наистина да ни замисли, че тази планета ни е дадена за едно изключително кратко време на всеки един от нас и е много важно как ще оставим за хората след нас. Добре, и още веднъж да кажем на сцената, музикалната, кого ще видим? Вас ще видим на пианото? Да, ще видим една изключителна флейтистка Екаеко Танака, Станислав Георгиев, ще бъде на бас, на контрабас, и Атанас Георгиев на барабани, Славчо Николов е режисьор. Продукцията на Старозагорска опера. Задължително каня всеки да дойде да види и балета на Старозагорска опера, и нас като джазмените от Старозагорска опера. Чудесна покана към всички наши зрители е това. Наистина не пропускайте една уникална възможност. Датата е, както казахме, 15 юни, а тогава ще е и нашата следваща среща в ефира на предаването Линия Култура. Благодаря ви, че ни гледахте. Надявам се да бъдете с нас отново и следващия вторник. До тогава!